От Продължаваме промяната изразиха позиция, че бюджет 2023 е постна пица за пенсионерите и тлъста за строителните фирми. Те недоумяват и защо в проекто бюджета на служебния кабинет са заложени 10 милиарда лева допълнителни разходи. Какъв е техният разчет и какви разходи трябва да се заложат в бюджета за следващата година? Питаме Искрен Митев от Продължаваме промяната. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Кажете сега, какви са вашите забележки по бюджета за следващата година и колко постна е тази пица, ако цитирам думите на бившият министър на финансите Асен Василев? Действително бюджета е една постна пица за пенсионерите, от друга страна пир, може би за строителните фирми. Защо така смятаме? Вижте, миналата година Продължаваме промяната бюджета, който ние, т.е. тази година, който предложихме, беше с най-голямата 8,5 милиарда ние дадахме за капиталови разходи, които трябва да бъдат инвестирани в инфраструктура и инфраструктурни проекти. За следващата година, освен че тези 8 милиарда и половина няма да бъдат изразходвани, около 2 милиарда и половина в момента са изразходвани от тези 8 милиарда и половина. Изведнъж в служебното правителство прави заявката, че ще добави 3 милиарда към тези 8 милиарда и половина и ще станат всъщност 11 милиарда и половина. И нашия въпрос е защо при положение, че ние сме заложили може би най-високата в история капиталови разходи, които не успяхме да изразходим поради редица фактори, се залагат още 3 милиарда от една страна. Това означава, че ще има някакво много изключително голямо инвестиране в посока инфраструктура, което ние не смятаме, че е осъществимо. Тези 3 милиарда, например, могат да бъдат инвестирани в повишаване на пенсиите. Знаете, всички наши предложения до този момент, 20% увеличаване на пенсиите, минимална работна заплата 860 лева, увеличаване на данъчния кредит за младите семейства, всички тези мерки са общо 3 милиарда и вместо служебното правителство да погледне в тази посока, те увеличават един разход, който вече е доста завишен или до сега не е успяван да бъде изхарчен. Как смятате според вас, че трябва да се прекрои бюджета? До днес на извънредно заседание ще изслушвате служебният финансов министър Росица Велкова. Какви въпроси имате към нея? На първо място големият въпрос е защо ръста на българска икономика е толкова занижен. По прогноза на Министерството на финансите, ръстът за годината ще бъде 1,6%. Което означава, за да се сбъдне тази прогноза, означава, че в третото и четвъртото тримесечие на годината ръста на българската икономика трябва да е 1% или под 1%. Защото първото тримесечие е 5% и 3%, второто тримесечие е 4,8%. И за да стане средния ръст 1,6%, просто математиката не излиза. Означава, че българската икономика в последните две тримесечия на годината трябва да покаже 5 пъти по-малък кръст, отколкото в първите 2-3 месеца, което е нереалистично според мен. Това не е ли някаква застраховка? Виждате какво се случва? Инфлация, икономическа криза. Не е ли един вид застраховка, за да не влезем в дългова спирала? Това, което ме притеснява е, че това е модела ГЕРБ на правене на бюджети. Те залагат, подценяват разходите, завишават приходите, подценяват приходите, завишават разходите и на края на годината бюджета се оказва с едни много големи излишъци, които се разпределят с ПМС-та директно към отделни фирми и тази практика ние сме виждали преди. Това не е ли по-добре да спестяваме едни пари, после да ги харчим, отколкото да раздаваме едни пари, после да се чудим как да ги съберем, защото ето сега здравните експерти са на протест, казват, обещаха ни средства, няма пари. Другите сектори казват, няма пари, искаме компенсации, общините искат пари, всички искат пари, а ги нямаме. Не е по-добре, защото вижте, ако заложиш по този начин бюджет, това означава, че всеки, който дойде при теб с адекватни искания за средства, ти ще му кажеш, нямаме пари, ето вижте как изглеждат нещата. Ти даваш една изкуствена лоша картина и не позволяваш на затова толкова години примерно не са дигани пенсиите, защото са казвали, няма ги 2 милиарда, а те винаги излизат на края на годината. И когато си направиш бюджета спрямо една много лоша прогноза, ти не успяваш всъщност да намериш пари за ключови сектори да инвестираш в икономиката, за тя да се развива. Примера с пенсиите. Голяма част от ръста тази година, в трето и четвърто тримесечие и до година, всъщност идва и от парите, които се наливат от държавата към гражданите, които да ги харчат вътрешното потребление. Най-големия, има много голям приръст на услугите, така че
парите, които държавата дава на хората, те ги използват вътре в икономиката, което пък помага на икономиката да расте. Ако ти не ги дадеш тези пари, а ги запазиш за накрая на годината и ги раздадеш на конкретни фирми, вие знаете примерите с изтеглените милиони на каса или на за определени държавни поръчки в последния момент и така нататък, това не е хубава практика. Господин това Митев... просто лишава една част от обществото, отдава на други и това е неравно разпределение на благата. Господин Митев, преди, малко преди вас имахме разговор с представители на Сдружението на общините, които също настояват за компенсации. Откъде ще дойдат тези средства, когато харчим повече, отколкото имаме? Точно това е, че ние не харчим повече, отколкото имаме. Нас ни се внушава, че харчим повече, отколкото имаме, но всъщност не е така. Ема министър Велкова казва, че теглим дългове. Ние теглим дългове, това е вярно. Но значи нямаме пари. Точно един от въпросите, който днес питаме, ще бъде за министър Велкова. Тя дала ли е своя становище към министър на финансите по времето, когато беше министър на финансите Асен Василев, че не трябва да се тегли дълг, защото са рискове пазарите в началото на годината. Знаете за обвинението, че не сме теглили дълг на време. Много интересно с дълга, защото фискалния резерв, когато продължаваме промяната дойде на власт, беше 8,5 милиарда. В момента с последния дълг е 11,5 милиарда. И големият въпрос е защо при положение, че имаме пари в банковите сметки на държавата, в сметката на БНБ, защо продължава да се тегли дълг? Каква е причината Министерството на финансите да продължава да тегли дълг в един момент, в който този дълг не ни трябва? И те казват, защото очакваме големи разходи. Но по нашите сметки... Те разходите със сигурност ще бъдат големи, нали? По наши сметки разходите са много завишени. Така че днес един от въпросите към госпожа Велкова ще бъде защо при положение, че нивата на че имаме 8,5 милиарда в фискалния резерв и стеглихме още 3 милиарда дълг сега, току-що. Тези разходи не са ли завещани от предишното правителство? Скок на пенсиите, по-ниска ставка за брашното, даже нулева, 25 стотинки от стъпката за горивата. Всички тези разходи трябва да бъдат покрити от някъде. Много са като... Всички мерки, които бяха завещани от предишното правителство, са 2 милиарда. Пари за това в икономиката има. Общо разходи 2 милиарда. За трето и четвърто тримесечие бяха 2 милиарда. Всички социални мерки за следващата година, ако се продължат, са 4 милиарда. 4 милиарда и 6... И казвате, че малко с тези мерки милиарда. Пари има. Да, има пари. Господин Митев, няма ли сега да станем в една ситуация, всяка една партия да започне едно нацакване и да казва, аз мисля повече за хората, аз мисля ето сега 50%, 20%, едно раздаване на пари с цел да се харесаме, защото като че ли отиваме към нови избори, всичко това е като кампания. Вижте, няколко пъти се е приемал бюджета в обстановка на липса на мнозинство. Знаете предния път, когато е бил също, не предния, по-предния всъщност. Пак е било с правителството, с желанието на ИТН да направи правителство, което не се е случило. Пак е била сходна обстановка, така че аз не смятам, че това може да отиде прекалено далеч. Вярвам, че партиите разполагат и с експерти, които ще държат така нещата в норма. Разбира се, че всеки се опита да адресира своите избиратели или потенциални избиратели с определени плащания през бюджета, но вярвам, че ще има разум. Освен това, в момента няма, вие знаете всъщност кой е най-големият проблем на ГЕРБ, че те спечелиха изборите, обаче нямат мнозинство. Така че който и колкото налудничеви неща да предлага, вярвам, че залата ще е достатъчно мъдра, за да вземе правилно решение. Господин Митев, може ли бюджетът сега да ви обедини, след като видяхме, че 3 дни избирахте председател на Народното събрание? 3 дни избирахме председател на Народното събрание, защото ГЕРБ проявиха изключителна недиалогичност. Те заявиха, че проявяват диалогичност, но всъщност, освен да предлагат един и същи човек, през цялото време... Те не си ли оттеглиха после своя кандидат, който имаха? Това, което показаха ГЕРБ, е, че те не биха подкрепили никого, освен техния кандидат. А не ли е редно да бъде от първата политическа сила председателя на парламента, както почти винаги е било, с изключение на Ива Митева преди 2 парламента? Има практика, когато първата политическа сила има политическа немощ, както е в момента, и неспособността, или да кажем политическа импотентност и неспособността да излъчи председател и мнозинство, то тогава се дава на... в този парламент, като така разделени картите. Всъщност ГЕРБ можеха да решат този проблем още в четвъртък, когато ние заедно с БСП подкрепихме Кристиан Вигенин. Така, ГЕРБ много лесно подкрепиха или ДПС, ако бяха подкрепили Вежди Рашидов още в четвъртък, това щеше да бъде решено. Така че тук големият въпрос е, защо ГЕРБ приеха
така подадената ръка от БСП, но когато те трябваше да решат проблема, не го направиха. Като казвате подадената ръка от БСП, може ли да кажем и всъщност има ли такъв вариант? Охладняха ли ви отношенията с БСП, след като те дадоха подкрепата си за Вежди Рашидов за председател на Народното събрание? Вижте, трябваше да се излезе от тази ситуация. И когато ГЕРБ абсолютно отказаха да решат този проблем, ние първо какво направи продължение на промяната? Ние зададахме тона, направихме стъпки за решаване, смекчихме тона, оттеглихме Никола Минчев. Предложихме публично да бъдат разисквани всички кандидати, за да се видят истинските мотиви. Нито едно от това нещо не беше подкрепено от ГЕРБ. Те дори не дойдоха на открите дебати. В крайна сметка се наложи БСП да предложат господин Рашидов и те да решат проблема, защото той си оттегли кандидатурата. Това не отговаря обаче на въпроса ми. Охладняха ли ви отношенията с БСП след тази подкрепа, която те дадоха за Вежди Рашидов? В политиката няма хладни отношения. В политиката има решения, които трябва да се взимат, за да върви държавата напред. От продължение на промяната ние няма как да подкрепим ГЕРБ. Това е нашата платформа. Ние сме дошли да се борим с ГЕРБ. Така че аз съм... така спокоен, че успяхме да изберем председател на Народното събрание, въпреки липсата на диалог от страна. Готови сте да предложите правителство? Много кратък, защото времето ни притиска. Именно казахте, че трябва да продължава работата. Готови ли сте именно за правителство на малцинството? Втория мандат, ако стигне при вас, ако първият не е успешен? Аз мисля, че българското общество ще е спечели от това, ако има едно правителство, дори да е на малцинството. Ще опитате. За да може да продължение на промяната ще направи всичко възможно, когато дойде мандата при нас. Ние не можем да подкрепим мандат на ГЕРБ поради същата причина. Кои са вашите партньори, ако не може да подкрепите мандат на ГЕРБ? Кои са вашите партньори? Нашите естествени партньори, разбира се, са Демократична България и БСП. Но само с тях няма как да стане. Вижте, трябва, има в политиката игра на възможното. Ние може да искаме да направим много неща, но истината е, че така, това е състоянието на българския парламент, което не пречи. Вижте, големият проблем тук е, че беше свалено едно правителство на малцинството вече от ГЕРБ, без ГЕРБ да имат план. Така че големият въпрос е, нямайки план, ГЕРБ защо свалиха правителството и какво ще направят? Сега от тук нататък е важно какво ще се случи. Какво ще направят от тук нататък? Благодарим ви много за този разговор.